хора, аз съм Теодор и днес снимаме с 73 и именно на ето това. Да, добре, сега ще хвърляме езитора. Не, сега ще видим на кой ще е топката. Имам синка. Ма ти справя ли си го? Не. Ези. Ето я. Избирай. Ези. Тара. Аре бе, Саламс. Дай ръката. Фактура. Ами избирам топка. Добре, топката. Ние сме на един кош, тъй че. Дай да ти връщам. Сега засивам мача. Няма да кажа. Сега. Кой ти каза? Никой. Айде, две да си пускаш. Ударите се об кръка. Окей. Така? Тук ли? Ай, пропуск. Дрибол. Пропуск. Още веднъж. То се чу двоен дрибол. То всъщност тук трябваше. Е, кош. Ешо. Са 73 ще изгубил Теодор 73. Още не. Кажете къде монети. Мерси. Чай, аз ще пробвам. Телефона. Това беше. Пас на Теодор. И кош. Колко е резултата? 6 на 2. Играем до 8. Но за какво ме даваш? Да вкарай той, да се прикепи. Излез от тройката! Фал! Излез бе, човек, трябва ми лиш тройката, фал. Двоен дрибъл. Не двоен трибъл плюс фал. Да. Още веднъж. Варда спреми. Давай. Какво? Още една тъпка, Найде до 7 играем. Няма. Добре. Ай, да. Стига ли? Аз един да ви Аут. карам. Играй. Оле си мък пеперудата. Боже. 7. Да. Давай. Кои ти е, Герки? Ама се изпортма. Айде, пускай.
4, 7. Точка. Теодор Семенов печели. Уау! Това беше. Така беше, така. И довиждане, хора.